Да, започна. Това, което сега ще ми говоря, от тема потенията, че хората си гледат, е ония болго. Да, я верно. Това кола е легал за житка? Да. Не си спал. А тук на къде? Не си спал. Сега си учи живото си. Да, не си спал. Беше към бежерето. Перешки. Пернички бежерето. Бати, ко се е така, мене ми, да мога ме пазиш. Ай, вот так.
Но по черни гаси, това е жокер. Браво! Доска! Браво! Пеналти! Доска! Види как си е задобрена бедрата, така вот. Професионална работа. Бутнак без диск. Това е супер. Не, тук мокри камерата, иначе те ви да те намокри, не е в там. Или мен. Абсолютно. Камерата е важна. Но не ни е прецак. Thank you.
национал ще се срещне катастрофално за първи мач. Ще има преди мен. Ефектно. На градушката. Не, не, да мога да го изтръскам четирата. Да, да. На локрите. Ето да бъдам по часовника. Okay.
Thank you.
Thank you.
Русът? Ето, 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 стана паса, стана! Удар! Хетрик! Убиване! Къса, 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 къса! Браво, бе, мана, бе! Штрафнови! Жерката. Жерката вкарва такива руски, малко руски, малко мотиви в играта. За да има малко драма. Се размият. Обаче чадъра ми пропуска. А? Точно да пропуска. Не, бе. Не капе ми. Ема там може би само в кулата. Ей, така. Но да, е тук. Нищо, сега ще го оправим. Това ще спре дъжда. Айде. Паника си. Имат паника атаки. Че има ли yellow card? Не. Само предупреждава, все пак са... Национал са съдийски отбор, са това е ясно. Не им дават. Канонада от удари, бе. Много красиво, много. Да спре. Да, ще спреш. Усили, намали и сега трябва да спре. Зад гърба ти. Бъркай, бъркай, бъркай му! Ракаров или Прастаров? Не, то само аз и Жоро си го знаме това. Илян Киряко. Айде,
Трябва да свършим. Е, по-малко са умилостиви.